Искате ли да ви разкажа една приказка, която започва от края, а не от началото? Това е невъзможно, невъзможно. Защо? Аз зная какво сънуват старите дъбове, влизам в сърцата на хората с вълшебни галоши и мога да накарам да танцуват цветята на малката Ида. Ти да не си вълшебник? Другите ще кажат това. Слушай, в един голям град, в две съседни къщи, разделени от един улей, живееха две деца, които не бяха братче и сестриче, но се обичаха много. Те играеха заедно и се радваха на своите градинки, които не бяха нищо друго, освен малки съндъчета, в които цъфтеше по един розов храст. Розите цъфтят и прецъфтяват. Ние няма да се разделим. Кака! Познавам ги, тези деца са Кай и Герда. С тях ли започваш приказката? О, не. Започнах я с един лош магьосник. Дявола. Никога не съм го виждал. Аз го видях, но не помня дали спях тогава или го измислих. Дяволът беше направил едно огромно огледало. Всичко хубаво, което се огледа в моето вълшебно огледало, става грозно и зло. И слънцето да се погледне в него ще стане черно като нощ. Хайде, слънце, погледай се. О, буря ли излезе? Защо се огледаш огледало в ръцете ми? Защо? Огледалото ме се изчупи на хиляди малки и големи късове. Нищо, нищо. Някой ще сложи от големите късове за стъкла на прозорците и ще вижда света през тях. Грозен, грозен. А други малки и невидими частици ще се носят с вятъра. И ако попаднат в окото на човека, той ще вижда всичко наопаки. А стигне ли късъчето до сърцето му, то ще се превърне в късчелет. Хората още и не подозираха какво е сторил дявола. Те се радваха на хубавата бяла зима. Валеше сняг. Сред най-гъстия рояк снежинки се носеше снежната царица. Тя надничаше в прозорците и ги украсяваше с ледени цветя. Гледай, гледай, Кай! Гледай! Снежинките са толкова ядри! Приличат на бели пчели! Пчелите имат царица, а снежинките... Знае да смятам в дроби и колко хора има в нашата страна, а за снежинките почти нищо не знае. Слушай, хайде да залепим по една нагрята монета на стъклото на прозореца и през дупчицата да разгледаме снежинките. Ето, заледеното се топи. Виждаш ли нещо? Да, една снежинка почва да расте. Прилича на жена в бяло було. Ще дойдеш ли при мене, Кай? Герда! Герда, чули! Вятърът навън се усили. Чакай, ще отворя прозореца. Ще взема една снежинка и ще я разгледам под моето увеличително стъкло. Оу, какъв студен вятър! Защо мигаш? Нещо влезе в окото ми. Оу, прониза ме студ. Ще затворя прозореца и веднага ще извадя прашинката от окото ти. Не ме докосвай! Не ме докосвай! Мина ми вече. Зимата е хубава, но аз предпочитам пролетта. Толкова е красиво, като цъфнат нашите рози. Толкова е красиво, като цъфнат нашите рози. И какво им е красивото? Глупаво, момиче. В пръста на съндъчето има грозни черви и розите са криви, целите с будли. Кай? Какво ти стана? Никога не си говорил така.
Защо слагаш пълтото си? Къде отиваш? Умръзна ми да седя с теб. А къде отивам си е моя работа. Никога не е бил такъв. Никога. Нима плач? Не. Сълзите ми сами се стичат по бузите. Къде ли отиде? Ще нагрея медната монета и ще погледна през прозореца. Така. Ето, ледените цветя пак се стопяват. И от тук виждам добре. Ха! Кай излиза с шейничката. Но защо не отива при другите деца? Я! Една голяма бяла шейна спря. А в нея човек с бяла шуба. Кай говори с него, после връзва шейничката си за шейната. Човекът потегля. И Кай с него. Не, ще изляза вън. От тук не виждам нищо повече. Но на улицата вече няма никой. На къде ли отиде бялата шейна? Отдавна седя на перваза на съседната къща. Искаш ли да ти помогна нещо? Га-га! Нали видя онази бялата шейна? Моля те, гарване, настигни я и кажи на Кай да се върне веднага. Отивам, га! Излиза буря. Не мога да летя срещу нея, не мога да помогна. А, колко съм нещастен. Дори един черен, черен гарван може да бъде нещастен. По-бързо, по-бързо, непознати господине. Господине, но Кай, ти не ме позна. Под бялата шуба това съм аз, Снежната царица. Помниш ли, когато те поканих да дойдеш с мен? Помислих, че така ми се е изчул. Ти си най-красивата жена, която съм виждал. Чуваш ли бурята? Тя ще ни издигне високо на този черен облак. Но ти си целия замръзнал. Прехвърли се от твоята шейничка при мен. Скри се под моята шуба. Студено ли ти още? Целувката ти беше ледена, но само за миг. Сега вече ми е топло и хубаво. Не искаш ли да се върнеш вкъщи? Вкъщи ли? А, да. Още една целувка и ще забравиш всичко. Така. О, няма повече да те целувам, защото ще се превърнеш в ледена шушулка. А сега ще отидем в моите снежни палати. И снежинките ще танцуват пред нас своя незабравим танц. Колко дълга беше тази зима. Но ето, че мина, вече е пролет. А Кай не се върна. Дали не се е опитал да мина с шиничката си през реката и леда и да се е пропукал? Нима е възможно Кай да се удавил? Трябва да питам слънцето. Мило слънце, знаеш ли дали Кай е жив? О, не зная, не зная. А вие, пролетни птички, знаете ли дали Кай е жив? Не вярваме, чечечки! Не вярваме, не знаеме! Тогава ще обуя новите си червени обувки и ще отида да попитам реката какво знае за него. Га, га! Искаш ли да дойда с теб? Не, не! Аз ще тръгна да търся Кай и няма да се върна, ако не го намеря. Но ако ти научиш нещо, тогава долети и ми го кажи. Га! Разчитай на мен! Разчитай на мен! Моля те, кажи ми, река, ти ли взе моя Кай? Ако си го взела, върни ми го, а аз ще ти подаря новите си червени обувки. Не казваш нищо. Ето, вземи обувките ми.
Защо ги изхвърляш обратно? Защо не ги искаш? Но какво виждам там в тръстиките? Лодки? Дали би Кай да е взел някоя и с нея да е потеглил по течението надолу? Ще отвържа една от лодките и ще тръгна с нея. О, но тя била отвързана! Ха! Обувките цапнаха във водата! И лодката вече ме носи, носи... Колко ли време вече пътувам с лодката? И какви са красиви бреговете на реката! Високи разлистени дървета, ливади край тях, само дето никъде не се вижда човек. Но защо се отпи лодката? Сякаш иска да ме заведе на брега? Виждам голямо вишнево дърво, отрупано с червени плодове. И малка къщичка с сини и червени прозорци и сламен покрив. Двама дървени войника пазят пред вратата й. Ето от къщата излиза жена с сламена шапка и патерици. О, бедното момиче! Милото момиче, лодката ли те докара насам? Чакай, ще изтегля с моите патерици. Така? Така! Боса по чорапи? Но къде си тръгнала, боса по чорапи? Търся Кай. Чакай. Вътре ще ми разкажеш всичко. Ела се почини. Значи ти търсиш Кай. Не сте ли го виждали? Не е минавало тук, но ще разпитам за него. Ще проверя. Толкова ще съм ви благодарна. Хайде, хъпни сега малко вишни, а после ще разгледаш градината ми. А докато ти ядеш, аз ще разчеша косата ти. Толкова е красива, руса, почти златна. Така. Досетихте ли се, че тази жена беше магьосница? Нито добра, нито лоша. Тя омагьосваше просто така за свое удоволствие. Герда и хареса и магьосницата пожела да остане при нея. Затова, докато решеше косата и всъщност я омагьосваше да забрави Кай. А сега... Не е лошо малко да поспиш. Ето тук. На това меко легло с червените купринени възглавнички. Така. Знаеш ли? Те са пълни сухайни сините менушки, които ще те дарят с чудни сънища. Да. Спи ми се. Много ми се спи. Вече заспа, а аз имам малко работа при розовия храст в градината. Така! Сега ще замахна с моята вълшебна патерица и изчезни розов храст. Гни в земята. Само ти можеш да напомниш на малкото момиче за Кай. Изчезни розов храст. Така. Така вече няма рози в моята градина. Така. Красиви цветя има в тази градина. И всички те сякаш са живи. Маковете и божурите надуват малки грахови шушулки и листата им са се зачервили от надуване. Сини звънчета и бели кукичета звънят весело. Но цветята танцуват. Елайте, танцувай! Танцувай с нас! Ще видиш, танцуват и полето. Да, танцувай небето и облаците се поплащат. Так, танцувай с нас!
Защо не ги послушаш? Потанцувай с тях. Така. Красиви са. Само не знае защо не ми се танцува. Толкова много цветя, а сякаш между тях няма нещо, което трябва да го има. Но каквото, каквото... Така ти се струва, миличка. Танцувай. Танцувай. Да, сетих се. Ето, на шапката ти има рози, а в градината няма. Как забравих да изтрия от шапката си тази роза. О, така-така. Магьосницата беше проявила разсеяност, нещо, което една магьосница не трябва да си позволява никога. И когато тя излезе, малката Герда отиде в градината и заплака точно на това място, където беше изчезнали розов храст. Защо няма в тази красива градина роз? Защо? Нещо руби земята. Започва да расте пред очите ми. Какви красиви рози! Същите като нашите с Кай. Кай! Мили рози, мислите ли, че Кай е жив? Живи! Ние бяхме вече под земята, където са всички умрели хора. Но Кай, не беше там, не беше. Трябва да тръгна отново да търся Кай. Ще се измъкна тихичко, за да не ме усети добрата жена, която ме приюти тук. Което изглежда добро, не винаги е добро. Например, да тръгаш по пите прашна, който се вие на това дърво и гледа надалеч и нависоко, дали е виждал твоя Кай. Брашляне, кажи ми, знаеш ли къде е Кай? Над тесен път се изтига рицарски замък. Гъст брашлян отвива стените му, а на балкона стои красива девойка и гледа към пътя. Ах, няма по-красива роза от нея. Тя се навежда и пита: ах, защо не идва той? Кай ли? Какво ме интересува твоят Кай? Да не мислиш, че целият свят мисли за него. Ах, аз само ти разказах моя сън. Побързай! Тръгни, търси го! Магьосницата скоро ще се върне! Довиждане, мили рози! Аз няма да ви забравя! Тичам без посока, а сама не знае накъде. Чудно! Докато съм била при магьосницата, пролетта е минала, а след нея и лятото. Есен е, късна есен. Мъгливо, дъждовно. Тъжно. Сиво. Га, га. Здравей, Герда. Гарване, къде се сети, че съм тук? Сетих се сам. Пък и малко ме подсети разказвачът на приказките. Нали знаеш, че стоя все на прозореца му? А каза ли ти нещо за Кай? Чул ли си нещо за него? Га, га. Чух, че в двореца на княгинята дошло едно момче. Бързо, бързо, тогава. Води ме натам. Е, тогава да летим, да вървим, искам да кажа. Га, га. Ето го двореца. Но как ще влезем там? Мисля, че знам един добър начин за това. Ще влезем заедно с сънищата. Какво? Еми, нощте. Виждаш ли онези бели коне и тези сияйни птици? Това са сънищата. Хвани се за крилете ми, ще влезем в спалните с тях.
влязохме. А тази трябва да е спалнята на княгинята. Пикай! Не, не, не може да бъде. О, таванът прилича на палмово дърво с стъклени листа, а от тях се спущат две златни лилии легла. В тях спят княгинята и... Не се вижда лицето на момчето. Кай! Кай! Какво става? Стража! Стража! Да, моля ви, не викайте стражата. Това е само малката Герда, която търси Кай. Но този не е Кай. Хайде, разкажи, разкажи ни всичко. Каква хубава история. Трябва да помогнем княже на малката Герда. Да, да й дадем кола, кон и обувки. Защото е есен, а тя е боса. Да, и топли бутуши, и топли ръкавици, и колата да е пълна със сладкиши. А теб, Гарване, ще направя придворен Гарван. Не искам да страдам от главоболие. О, защо пък главоболие? Винаги страдам от главоболие, когато преяждам, а тук има такива вкуснотини. Освен това, не бих искал да виждам една придворна галга, която се ожени за друг. Как да ви благодаря за всичко? О, това, което ти даваме, е нищо за нас. Давате ми надежда. Вие вярвате, че ще намеря Кай, нали? Хайде да вървим, защото ще ме хване хрема. Винаги, когато се разнежвам, и ме хваща хрема. На добър час! На добър час! На добър час! А сега, и аз ще ти кажа довиждане, Герда. Нима ще ме оставиш сама? Сигурна ли си, че си сама? Прав си, не съм. Надеждата е с мен. Надеждата, че ще срещна скоро Кай. Беше нощ, черна като Гарваново крило. Герда пътуваше в една тъмна гора и пътят ѝ се осветяваше единствено от светлината, която се излъчваше от златната кола. Тази светлина съзряха и разбойниците, които живееха в гората. Ще я нападна. Да. И ще я плени. Да. Какво става? Кой спи кончето? Стой! Слизай! Слизай от колата и давай парите. Парите! Какви пари? Нямам никакви пари. Чакайте, сега ще я превъркам. Каква е хубавичка. Сигурно се е хранили само с мляко и орехи. А месето и... Сигурно е крехко. Ау! Кой захапа ухото ми? Оде още! Пак ли ти? Ами захапахте и пак ще те охапя, защото разбрах какво криш на това момиче. И аз искам то да ми даде и бутушите, и ръкавиците си, и да си играе с мен. Искам, майко, разбрали, че... Добре! Вземи я, като искаш! Колата няма нищо! Вземи колата! А сега ще дойдеш ли с мен в моята пещера и ще ми разкажеш какво търсиш посред нощ сама в гората? Търси Кай. Кай? Това пък какво е Кай? Не мога да ти разкажа, докато размахваш непрекъснато този нож. А, не се разделям никога с него, дори спя с него. С него гаделичка моя Елен. След малко ще го видиш. С него, ако искам, мога да убия и теб. Но хайде, влизай в пещерата бързо. Ей, виждаш ли тия гълъби? Накацали по върлините над леглото ми. Те са скитници,
но ги държа затворени, иначе ще избягат. А Елена, за какво ти? И как за какво? Да го яхам, когато ми потрябва, и да го гаделичкам с ножа си, ей така и така го гаделичкам. О, не дей! Може би искаш да погаделичкам и теб, а? Аз мислих, че искаш да ти разкажа за Кай. И какво чакаш още? Хайде разказвай ми за този Кай. Ние живеехме двамата с Кай в две съседни къщи, разделени само от един улей. Заспа. Спи наистина с ножа в ръка. Но сънят не идва при мен. Ого! И ние не спим. И ще ти кажем. Ние видяхме Кай, когато минаше ината край нас. Той беше със снежната царица. Тя ни видя и отправи ледения си дъх към нас. Братчетата ни умряха и останахме само ние двете. Го, го, го! А на къде отидоха, видяхте ли? От страх нищо повече не видяхме. Го, го! Питай северния Елен, може би той знае. Го, го! На север в Лапландия има и лед и сняг. Ах, колко свободно и хубаво е да тичаш на свобода по снежните полета. Ех, колко хубаво е. А Кай? А снежната царица? Не съм ги виждал, но знае, че дворецът ти е ей там, на крайният север. Но как да стигна до там? Кай може би ме чака, аз съм тук, в тази пещера. Спали се. Хайде да си играем. Убий ме, ако искаш, с ножа си. Но не мога да играя, когато Кай страда някъде далеч на север. Е, откъде пък знаеш, че е на север? Гълъбите ми казаха. Видяли се го със снежната царица. А северният Елен знае, че двореца й се намира в далечния север. Виж ти, май наистина обичаш този Кай, а? Разбира се. Е, по какво се разбира? И той обича ли те? Да. А мен никой не ме обича. Никога и така съм си добре. Аз съм си много добре така. Какви са тия сълзи сега? Ами, мъчно ми е, че никой не те обичал. Дай да се разбере. Ненавиждам лиготиите ти. Като все този Кай ти е в главата, ще ти дам моя северен Елен да те закара до Лапландия и по-далеч. Наистина ли ще го направиш? О, ти имаш златно сърце. Хайде пак, глупости. Стига. Северни Елене, ти ще закараш това момиче там, където поиска. Жалко, че повече няма да те гаделичкам с ножа си по врата. Толкова си смешен, като те е страх, но ще тичаш бързо, колкото сила имаш, разбрали? Ще тичам бърз като вятъра. Нати сега моите кожени обувки, защото с твоите ще измръзнеш и в тоя студ до никъде няма да стигнеш. Хайде, сложи и тези мамини дебели ръкавици. Представям си лицето и когато види, че ги няма. А сега приличаш в ръцете малко на грозната ми майка, но няма как. Просто не знае какво да кажа. Тогава по-добре мълчи. Но какво слагаш там в дисаките на Елена? Два хляба и сланина за изпът. Хайде, яхвай го. Бягай, Елене, и пази това момиче. Няма да те забравя никога. Шнип, шнап, шнуре, пуре, баселуре. Какво значи това? Този разбойнически поздрав съм си го измислила сама. С Богом! И все пак ти наистина имаш златно сърце.
Герда беше права, разбира се. Много често зад грозната и груба външност се крие истинска доброта. Да, да. Да не искаш да кажеш, че можеш да си грозен и пак да си с добро сърце? Тогава просто не си грозен. Дори и когато си черен и с перари. Ако имаш предвид себе си, мога да кажа, че ти си един много добър и дори любознателен гарван. Да, но не мога да ида на север, защото ще измръзна. А, не бой се, аз ще ти разкажа какво стана с Герда и Елена. Северният Елен тичаше с всичка сила на север, на север, и изведнъж небето в далечината се заля цялото в светлина. Какво е това? Никога ли не си виждала северно сияние? Това е моето северно сияние. Кай ми е разказвал за северното сияние? Но не знаех, че е твое. Що ме сияние на моята страна, значи е и мое. А, мисля, че разбирам. Но ти наистина тичаш по-бързо от вятъра. А той е силен и остър моя вятър. О, мразът забива иглички в лицето ми. Добре, че имам топли бутуши и ръкавици. Бяло, навсякъде бяло. Не може да се различи земята от небето. Я погледни добре. Не виждаш ли нещо в далечината? Не. А, да-да. Майче, има нещо там далеч. Тази снежна белота. Нещо стърчи. Пристигаме. Това е комина на къщата на финландката. След малко ще почукаме на него. Защо не почукаме на вратата? Къщата й няма врата. Така, така. Спуснете се през комина. О, добър ден! Какво ви води насам? Аз търси едно момче. Казва се Кай. Ми не го зная. Не го зная. Ти си най-умната жена, която познавам. Моля те, помогни. Ще видя какво мога да направя. О, ти можеш много. Помниш ли как върза ветровете на света в една нишка? О, то беше... беше заради моряците. Когато отвързваха един възел, излизаше попътен вятър, моето дете. А при втория възел вятъра ставаше по-силен. А при третия разразяваше се буря. Да-да, гълбите казаха, че когато снежната царица взела Кай, излязла страшна буря. Снежната царица ли е намесена в тази история? Дай на това момиче вълшебно питие с сила за 12 юнака. Много те моля. Но аз трябва да намеря Кай. Той не може да е забравил нашата къща и розовия храст. Хубавата ни страна с лебедите. Стоме с снежната царица, значи в очите му е влезнала прашинка от дяволското огледало. И сърцето му се е превърнало в късчелет. Да, забравил е, всичко е забравил и всички е забравил, да. Моля ви, моля ви, дайте ми сила да разруша тази магия. О, мило дете, че ти имаш сила, щом си стигнала до тук, пребродила си почти целия свят и навсякъде са ти помагали и хора, и животни. Ти сама ще намериш Кай, моето момиче. А какво да сторя, когато го намеря? Сърцето ще ти подскаже. Я сега слушай. На
Две мили от тук започва градината на Снежната царица. Елена ще те заведе до капиновия храст, чието капини червенеят снега, но преди това остави тук бутусите и ръкавиците си. Какво? Без тях ли да търся Кай? Защо? Без тях няма ли да го търсиш? А вие как мислите? Разбира се, че ще го търся. А, така. Хайде, хайде, Елене, отведи я. И тичай, тичай срещу вятъра, тичай! И капиновият храст. Оставям те в снега и с Богом! Не ме остави сама! Моля те, не ме остави! Отлетя сякър с вятъра. Отиде си. Изчезна. Господи, какъв студ! Ръцете ми и краката ми измръзнаха. Нищо. Сега няма да мисля за тях. Ще вървя. Какво е това насреща ми? Сънувам ли? Не. Снежинки. Цял рояк. Но те не падат от небето, а просто идват насреща ми. Ние сме стражи на Снежната царица. И справяме се като стена срещу всеки, който дръзне да влезе в нейните чертози. Ние сме стражи на Снежната царица. Погледнах веднъж една снежинка с увеличителното стъкло на Кай. Втори мисля, че приличаше на звезда. А сега някои от вас са като малките ралещата с остри будли, други като бели мечета с настръхнала козина. Ние сме стражи на Снежната царица. Ние сме стражи на Снежната царица. Отдръпнете се, Дамина. И справяме се като стена срещу всеки. О, какъв студ! От устата ми излиза пара сякаш гъст дим. Все по-гъст и по-гъст. А от него сякаш излизат малки човечета. Ние сме твоята стража. Ние сме твоята стража. Не бой се, Бълза. Не бой се, ние ще сразим тези бели чудовища с снежни парцари. Не бой се, Герда. Какво става? Загиваме! Но копията на малките човечета наистина разкъсаха снежните парцали. Нима сънува. Няма ги вече нито човечетата, нито снежинките. Мога спокойно да продължа към двореца на Снежната царица. А наблизо ли беше вече този дворец? Съвсем наблизо. Той се издигаше, целият издялан от навеян сняг, а вятърът беше изрязал в него врати и прозорци. Беше тихо и пусто. Не се чуваше музика, макар че бурята, ако искаше, можеше да изсвири някоя песен. Нямаше бал на бели мечки, нито комици лисици, които да си разказват сладки приказки на чашка кафе. Че няма лисици, е хубаво, да. Макар че аз бих могъл да ги надхитря. Но къде бяха Снежната царица и Кай? В средата на двореца имаше езеро с напукана ледена покривка. Там беше трона на Снежната царица. Тя седеше на него и гледаше посинели от студ Кай, който редеше ледени късчета, така че от тях ставаха цели думи. Само че тези думи не му говориха нищо. Моето езеро е огледало на разума. Аз седя на него и така властвам над разума. Ето ти още ледени къщета. Успееш ли от тях да подредиш думата мъдрост? Ще те направя господар на света. И ще ти подаря едни лъскави нови кънки.
Ти ме взимаш ли тогава навсякъде със себе си? Тогава може би, но сега още не. Ти търси вълшебната дума. Аз ще отида малко до топлите страни. Да гледжо са моите черни гърнета. Какви са тези черни гърнета? Така наричам вулканите. Малко ще ги варосам отвътре, че да поизмръзнат лимоните и портокалите, които растат в подножията им. Върни се скоро, а до тогава аз ще наредя вълшебната дума. Проклети ледени късове, изплъзват се сами от ръцете ми. Не се подреждат както искам. Трябва да стана господар на света и да го обиколя с нови лъскави кънки. Кай! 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 Видях я. Тя не ме забеляза. Аз се скрих зад един снежен блок и край мен почти профуча нещо бяло и голямо. О, колко мръзовит е този снежен замък. От стените висят ледени висулки. Усещам дори дъха ми замръзва. Но какво е това там? Заледено езеро. И сред него Кай? Кай, миличък! Намерихте най-сетне. Защо не ми отговаряш? Посинял си от студ? Ще те прегърна, за да се стоплиш. И както беше прегърнала Кай, Герда заплака. Топлите й сълзи проникнаха в него и стопиха леда в сърцето му. Той я погледна. Кай, аз съм. Нещо ми напомня това име, но какво беше? Спомни си нашата песен. Розите цъфтят и прецъфтяват. Ние няма да се разделим. А, нещо капна в окото ми. Някаква прашинка сякаш излезе от него. Герда, мила Герда, та това си ти. Аз съм Кай. Намерих се най-сетне. Какво правим тук? Толкова е студено. Това е двореца на Снежната царица. Не ми харесва тук. Да си вървим по-скоро вкъщи. Герда, гледай! Един капинов храст, а до него Елен. Той чака нас. Хайде, качвайте се на гърба ми. Предстои недълъг път. Ще се постоплим при Финландката, а после... После ще ви отведа далеч, чак до гората. Птици. От кога не съм чувала птици? Вече е пролет, Кай. Всичко се е разеленило. Аз съм до тук. Слизайте от гърба ми с Богом. Струва ми се, че чувам конски тропот. Но това е малката разбойничка. Значи това е Кай, заради когото обиколи света. Да, това е той. А ти за къде си тръгнала? Омръзна ми да стоя в гората. И аз ще обиколя света, но за свое удоволствие. Първо ще отида в топлите страни, където хората стават кафяви от жегата, а понякога дори напълно черни. После ще видя. Шнип, шнап, шуре, пуре, баселуре. Пристигнахме! И розите в нашите съндъчета градинки цъфтят.
Розите цъфтят и прецъфтяват. Ние няма да се разделим. И така в един голям град, две съседни къщи, разделени само от един улей, отново живееха момче и момиче, които не бяха братче и сестриче, но се обичаха много. Га-га, почакай, обърках се. Това края на приказката ли е или началото? Може би едното, може би другото. Началото и края толкова си приличат. Розите цъфтят и прецъфтяват. Ние няма да се разделим. Га-га, ти сигурен си, че не си вълшебник? Аз пиша за красивото и доброто. А дали са вълшебници тези, които измислят приказки, знаят само децата.